Много са добри нашите новини. Така, добро утро на Найден Зеленогорски. Добро утро. С анонса, че сагата във волейбол е на път да, дали, гони, преследва по петите сагата с разцеплението на дясното, която започна, какво си говорихме, 2001 година, още след там царската вълна и така нататък. Сега новината около вас е, всъщност не знам, той има две новини. Едната е, че напуснахте СДС, другата е, че отивате в това, което утре ще стане партия България за граждани. Да. Лично как го приемате? Кое е по-силната новина? Кое е по... Чакай, сега ще кое решение по-това... по-трудно взехте да напуснете ли? Две новини ли са всъщност наистина? Две са, разбира се. Дали? Ами... След заседанието на Националния съвет в Пловдив, което взе драматичното решение за разтрогване на Синята коалиция, аз вече взех своето решение да напусна партията. Въпросът беше в кой момент ще го направя. Защо? Първо, защото съм работил активно за обединяване на десницата и за създаването на Синята коалиция. Мисля, че проектът е успешен, трябваше да бъде надграден, разширен и това да даде възможност на десните избиратели да имат стабилно представителство в българския парламент и от тях да зависи нещо. Второ, защото, за съжаление, това решение беше взето без дискусия, което в демократичната СДС за мен е огромен проблем. Не мога да си представя как едно генерално решение, при което поемаш отговорността за това дали увеличаваш или намаляваш шансовете за пробив в българския парламент, може да се вземе без една сериозна дискусия. Ние тук имахме разговор веднага след това с Надежда Михайлова. Горе-долу знаем, нали, какво се случи. Въпросът е защо не взехте решение да се кандидатирате за лидер на СДС, да спечелите и да направите, ако искате, каквато коалиция, предизборна, следизборна. Ами вижте, аз... ще продължа още малко. Много важен аргумент за моето решение беше и личното ми огорчение от това, което се случи там. Защото и аз, и други колеги, които подкрепяха Синята коалиция, срещнаха едно доста неприемливо отношение в залата. Например, какво? Меко казано. Ами, доста нецивилизовано. От новата власт. Мисля, че хората, които бяха там, знаят за какво става дума. Не искам нещата да излизат извън кухнята. Каквото... Кажи две думи, за да разберете хората, които гледат. За атмосфера, да, защото аз не си представям какво е. Да... Ами каквото е широк диапазон. Имам да кажа, аз го казах там. Усещаше се една външна намеса, усещаше се един сценарий. Липсата на политически аргументи означава, че има, че има други аргументи. Какви са те, аз така и не разбрах. Но... Разкажи го човешки. Смисъл, наистина, човешки подхвърляния от залата. Какво, например? Какво ами, например, ти не спечели изборите в Плевен за четвърти път, защото не си в час и някакви такива неща, при положение, че ние сме отстоявали тази синя крепост, най-голямата синя крепост в България, 12 години. Подхвърляния към лидера Мартин, към госпожа Нейнски, опити за освирквания на главния секретар Димитър Иванов. Аз не мисля, че това е нормално в една нормална партия. Вероятно, те могат да преглътнат тези неща, аз просто не мога да ги преглътна и да ви кажа честно, да ви кажа честно, това беше не само обида към мен, а и към всички хора в Плевен. Защото ако ние в Плевен сме спечели 28 000 гласа на последните местни избори, на нас ни определят бъдещето като Синя коалиция или СДС, организации, които имат по 1000-2000 гласа и нямат нито един съветник в Общинския съвет. Не мисля, че това е нормално. Според мен по-логично е тези, които успяват да предадат опита си и да се опитаме този формат да го приложиме на голямата сцена и тогава Синята коалиция да се справи. По-логично. Няма спор по този въпрос. Що се отнася до това дали след като напуснах СДС беше логично да се присъединя към Демократи за силна България, ще кажа само, че за мен СДС и ДСБ бяха част от едно цяло, част от Синята коалиция, една ваза, която за съжаление е счупена. И ако напуснеш едната част, за да отидеш при другата, това на практика не решава за мен проблема. За мен проблема може да бъде решен или чрез обединение на десницата, или чрез създаване на нов десен проект. Аз реших да се включа в създаването на нов десен проект. Смятам, че има потенциал, има енергия.
Имам доверие на госпожа Кунева и на хората, с които работи. Ма така, вие това означава, че вие сте влязли в сценария на тези, които казвате, нали, за това въпросно събиране партийно, че имало сценарий. То това е бил сценария, да се дощупи тая половина, за която говорите, и всеки да отиде на другата. Тоест го обслужвате по някакъв начин. Аз не смятам, че обслужвам техния сценарий. Може пък техния сценарий да се окаже прав. Аз им пожелавам успех и бих се радвал СДС да успее, както и ДСБ. А може ли техния сценарий да се окаже госпожа Кунева? Не разбирам въпроса. Ами, казвате нов десен проект. За да има нов десен проект и има сценаристи, трябва да се разруши стария десен проект. Нали? Това се случва в момента. Може ли сценаристите да стоят зад госпожа Кунева? Не, това е просто твърде така невероятна хипотеза. Ами, много е вероятно. Имате доверие, да, и отивате със сигурност, че знаете как ще се коалирате преди избори, след избори, какви сте, що сте, кой ще влезе в тази партия. Значи ние за коалиция изобщо не говорим. Ние говорим за това да създадем само проект. Само секунда. Извиня. Да? Друго исках да питам по-важно в там, когато обясняваше, нали, че имаш доверие, онова развалено вече и така нататък. Лично оцеляване ли? В смисъл, личен твой проект ли? Да се прехвърлиш в проект, който ти смяташ за по-успешен? Да. Или преследваш някакви други цели? Аз казах няколко пъти в интервюта, казвам го и тук. След 22 години в политиката, 3 мандата кмет на седмия по големина град, 2 пъти избиран за народен представител и отказвал се от българския парламент. Да говорим за лично оцеляване ми се струва доста абсурдно. Не, не оцеляване, просто не ти си седи в опозиция. Не, не става въпрос за това. Когато ми казвах, не се ли чувстваш предател, аз по-скоро се чувствам предаден, защото десницата не успя да се обедини и аз като десен избирател не получавам шанса да подкрепя един силен десен проект, който може да влезе в управлението на държавата. Ако това не се случва, тогава или се отказваш, или търсиш друг път. За мен този проект ще бъде успешен. Ние ще се борим за пълен успех, т.е. за първото място. Убеден съм, че можем да го постигнем. И съм убеден, че огромна част от хората, които разсъждават с дясна визия, биха ни подкрепили. Разбира се, това не означава, че аз не се надявам на успехи на традиционните десни партии. Бих се надявал те да успеят. Не може всички да постигнете успех. Ами не. Има много държави, в които има по 2-3 десни проекта, които си сътрудничат, а не се конфронтират. Аз винаги съм бил за изграждане на мостове, а не за разрушаване. Всичко, което сме постигнали в Плевен, е било благодарение на създаване на един мощен десноцентристски проект, който е успявал. Ти какъв искаш да станеш, грубо казано? Аз нямам никакви претенции. Казвал съм го на госпожа Кунева. Вярно е, ще видите, че млади хора, които не са се занимавали с политика, които не са били в партии, ще застанат на предната линия в партията Движение България на гражданите. И аз насърчавам такъв процес. То това чисто теоретично е невъзможно да се случи в политиката. Аз не мога да ви го обяснявам на вас, вие го знаете, нали, толкова години. Но искам друго да ви питам. А кога стана всъщност партньорство, да го нарека, с Кунева? Сега като си върнах лентата назад, видях, че се сетих, че вие се явявахте в Плевен срещу коалиция Зеленогорски. Имаше там драми и тогава се явихте с регистрацията на отцепилите се от НДСВ, нали? Така, български, как се казаха, български народен българска съюз. Нова демокрация. А, българска нова демокрация. Вижте, всъщност драмите около Плевен са не само драми в Плевен, но и драми в България, защото това, с което се сблъсках аз, се сблъска и госпожа Кунева като кандидат за президент. И това е още една точка, която ни доближава. Но в Плевен първо отказаха регистрация на СДС и ДСБ. Второ, регистрираха партия срещу мен с моето име. Трето, аз обжалвах в ЦИК. ЦИК се произнесе, че партията остава. Да, okay, да. Четвърто, за съжаление, мнозинството в българския парламент направи такъв изборен кодекс, че решенията на ЦИК не могат да се обжалват в съда, което е пълен абсурд и го няма никъде в Европа. Но така или иначе, оказа се, че всичко това е поредица от един скроен сценарий, за да се направи всичко възможно, аз и екипът ми, отбора около мен в Плевен, да не можем да участваме. Тогава ние бяхме принудени да търсим вариант с коя партия да се явим. Получихме съгласието на Българска нова демокрация.
явихме се с Българска нова демокрация. Добре, и въпреки, Кунева, че... кога се появява? Ще ви кажа. И въпреки, че избирателите бяха ужасно объркани, изкарахме 50% в Плевен, въпреки цялата държавна власт и големите пари. Госпожа Кунева ме подкрепи на втория тур. Но още като министър аз съм изразявал неколкократно положителните си впечатления от нейната работа, защото смятам, че тя беше един от основните фактори, за да хванем последния влак за Европейския съюз. Изразявал съм положителни становища по отношение на нейната работа като еврокомисар и не мисля, че това е едно добро отношение, което е възникнало в последните няколко седмици. Аз в това не се съмнявам, между другото. Който е следил пътя ми, може да го разбере. Въпросът е наистина, каква е личната ти амбиция? Аз като питах какъв искаш да станеш, нямах предвид да се заяждам по някакъв начин. Нали, ти си човек, който бил е директор, след това 3 мандата, кмет, яви се на избори, обжалва резултат. Нали? Не си човек, който е така, грубо казано, ще си остави магарето в калта, ще се примири с някакво статукво. Затова те питам каква ти е личната амбиция, отивайки в този проект. Личната ми амбиция е в България да има дясно управление, да се справиме, да получим най-добрия резултат. Аз с моя опит и по-старите в България на гражданите, да можем да помогнем на младите хора. Огромна част от тях са прекрасни експерти и те първа навлизат в политиката и имат нужда от помощ. И разбира се, искам една нормална държава, в която икономиката се развива, в която доходите вървят нагоре, в която социалното изключване бива решено като проблем, в която майка ми, която е пенсионерка, не получава 80 евро пенсия. Това е личната ми амбиция. След 22 години да видя, че държавата тръгва нагоре, защото да продължаваме да бъдем на дъното по доходи в Европейския съюз, за мен е крайно неприемливо. И ако се съгласих да продължа с политиката, то е точно за това. Аз мисля, че ако всички успяват в държавата, ако се създадат правила и възможности... Имаш ли конкретни идеи? В смисъл, като политик с визия, примерно казваш, искам да променим този закон по един къв си начин, за да се случи един какво си. Защото всички да сме добре, да сме здрави, богати и щастливи. Имам логичен стремеж. Имам много идеи. В края на краища аз съм участвал в написването на всички програми на СДС и на всички десни програми в България. Естествено е, че имам идеи, като се започна от местното самоуправление и създаване на второ ниво на местно самоуправление, където губернатора се избира от хората, създава се областен съвет и той законодателства в рамките на територията, за да наложим България на регионите, както е в цяла Европа, а не България на правителствата. Имам идея да се увеличи потреблението, което означава да се увеличат доходите, за да се стимулира икономиката и да се задвижи, защото очевидно е, че в момента икономиката е най-големия проблем, страхотният проблем и нещата се задълбочават. Вие преди малко се сепнахте, като ви питах дали не става дума за някакъв сценарий, но сега ще ви покажем едно заглавие, което беше Меглена облече, синьо алече, ако не се лъжа. Въпросът е, има в публичното пространство впечатление, че вие и някакви други хора просто легитимирате фасадата сте на някакъв проект, за да може той да бъде десен. Не ви ли е страх от това? Вижте, аз се изненадвам, че съм толкова значим, след като си тръгнах. Вие сте 3 мандата кмет. През цялото време се говори, че можете да станете лидер. Вие избрахте да бъдете кмет на Плевен. Мисля, че последните 5-6 години постоянно вашето име е някакси върви с лидерската позиция в СДС. Да, не се изненадваш. Така че няма нищо изненадващо. Изненадващото е, че сега колегите смятат, че вероятно съм значим, а когато бях вътре в партията и се опитвах да давам съвети какво да направим, за да бъдем успешни, някак си не се слушахме. Не знам защо ме натоварват с такава значимост, но очевидно е, че съм човек, който е работил за налагане на дясната визия в България през последните 22 години, добре, като много други хора. Ако се стигна до коалиция с БСП, за каквато Йонко Грозев споменава в едно интервю, чувствах хипотетично след изборите говорим, вие как бихте реагирали? Вижте, Йонко Грозев никога не е казвал подобно нещо. Всичко това е извадено от контекста на... Не е извадено. Прочел съм го много внимателно. Абсолютно той е центристско изказване, което допуска абсолютно равностойно възможност за коалиране с БСП и с... Това, което той е казал,
е, че ако евентуално има коалиция, каквато и да е тя, тя ще бъде ли скрепена с някакъв договор. Естествено е, че ако участваш в коалиция, европейския мащаб на политиката е да го скрепиш с договор, а не с някакви, с някакъв натиск или обещания вътре в парламентарната зала. Добре, дори аз, да оставим Йонко Прозев. Да, аз искам да кажа какво е моето мнение по въпроса. Какво е? Моето мнение по въпроса е следното. Так му тръгна да търся цитата. Категорично в устава, който надявам се утре ще бъде прият, е записано, че ние създаваме дясна партия. Ако ние не създаваме дясна партия, аз никога нямаше да вляза в проект. Okay. Това го казвам директно. Второ, мисля, че най-важното е да се учреди партията, да се подготвят програмните документи, да се участва на изборите, да се представиме добре, надявам се много добре и отлично. И тогава вече в българския парламент движение България на гражданите на база на това какво е решил суверена, т.е. избирателя и кого е пратил в парламента, започва да разсъждава по темата какво мнозинство би било полезно за управлението на държавата. Е, като стар политик да те питам, не е ли това всъщност най-нечестната спрямо избирателите позиция? Защото госпожа Кунева каза преди, да кажем, 2-3 седмици, ако не се лъжа, ние обещаваме, че предизборни коалиции няма да правиме. Това е обратното изказване. Вие трябва да обещаете какви следизборни, защото предизборната коалиция всъщност е откровена позиция. Вие казвате с този сме склонни да правиме обща политика. А след изборите, нали, това е... Ами ето какво казал народа. Сега и ние тук ще отидем да се коалираме с БСП, каквото беше всъщност случката с тройната коалиция. С НДСВ по-скоро. С НДСВ, да. Ние сме подготвили един проект за декларация, която надявам се утре да бъде приета от учредителното събрание. Там ясно сме казали, че ние се борим за първото място и да сформираме правителство сами. Така че за мен този въпрос на този етап не стои. Когато приключат изборите, тогава ще видим дали има или няма такава необходимост. А иначе самия факт, че ние сме дясна партия, мисля, че говори много. Не, аз ви питах конкретно. Ако се стигне до германския сценарий, голямата коалиция с много 68 страници, мисля, че беше договора между социалистите, между левите и десните в Германия, тогава се даваше за пример в България, защото какво беше тройната коалиция, 3 страници беше. Ако сега се стигне до такъв сценарий, вие излезете 68 страници договор с БСП, вие оставате или си тръгвате? Вижте, ние не сме Германия. А що се отнася до коалициите, според мен в момента има коалиция между ГЕРБ, БСП и ДПС, защото закона на горите показа точно това. И аз съм притеснен дали тази коалиция няма да бъде продължена в бъдещето и в края на краищата да се стигне до един... Закона за горите, закона за конфискацията, БСП гласува против доста закони. Имаше доста закони, по които... Дали за разлика от синята коалиция, която гласува с... По които наистина има доста близки отношения и всички знаеха, че се очакваше драматичния конгрес на БСП, за да се види все пак в каква посока ще се тръгне. Но аз мога да кажа това, че не само аз, а и много хора, които са в кухнята вече от няколко дни, сме хора с категорични десни разбирания. Ние ще работим колко за това е този проект, десен проект да бъде наложен. Колко е десен ГЕРБ? Ами, да ви отговоря, ако в Плевен ГЕРБ и БСП са в мнозинство от 5 години, работят заедно в Общинския съвет от 5 години заедно, какво означава това? Когато аз бях кмет, те ми бяха в опозиция, сега заедно са в мнозинство. Мисля, че нещата са ясни и в края на краищата хората са тези, които ще преценят дали става въпрос за категорично дясна партия с доказани десни тези, десни решения за държавата или не. Факт е, че са част от Европейската народна как партия. Как трябва да се държи България за гражданите? На гражданите. Всеки път е България. Не, ще свикнете. Колко остри критици на управлението на ГЕРБ трябва да бъдат? Вижте, точно на мен не ми прилича да говоря по това въпрос, защото аз съм най-бития от ГЕРБ с всякакви законови и незаконови средства. Как да се държи България на не искам някой да си помисли, че аз съм лично засегнат и че на всяка цена държа да има едно крайно противопоставяне с ГЕРБ.
ще вдигна малко завесата, когато се сформира правителството на ГЕРБ. Въпреки, че синята коалиция имаше мнение да бъде в опозиция от самото начало, аз казах, въпреки всичко, народът е взел това решение, нека да дадем шанс на ГЕРБ да сформира правителство и надяваме се да се справи. Дадохме шанс на ГЕРБ, определено време подкрепяхме ГЕРБ в българския парламент, след което излязохме в опозиция по обясними причини. За съжаление, нещата не се случваха така, както ни се искаше. И в последствие вече синята коалиция излезе в опозиция. Разбира се, добрите решения биваха подкрепени, те не бяха толкова много. Лошите решения биваха критикувани. Аз по принцип не съм за някаква остра конфронтация на всяка цена. Добър премиер ли е Бойко Борисов? Трябва ли да има още един мандат като министър-председател? Аз мисля, че ако смятам, че ГЕРБ управлява добре, трябваше да се запиша в ГЕРБ. Аз имах покана да се присъединя към ГЕРБ преди много години. Не, за Бойко Борисов преди питам. Много години. Трябва ли Бойко Борисов да е министър-председател? Аз мисля, че трябва България на гражданите да спечели изборите и да сформира правителство. Кой да е министър-председател? Естествено, лидера на България на гражданите, който ще бъде избран утре. Добре. Добре, утре се формира партията. Благодарим на Найден Зеленогорски. Наистина ти благодарим за това, че... Предстои най-интересната тема в предаването, между другото, за лайфстайл интервютата на властта. Аз много си я харесвам. Сега реклама.